Хитрият сиромах. Диктовка. Някой си цар бил много алчен. Скъпял се да посреща гости. И затова никого не пускал при себе си в двореца. Пък камо ли гости на пир да покани или просто така да поседят и да побъбрят. Веднъж един бедняк се обзаложил на една жълтица, че ще влезе при царя и той ще го нагости. Отишъл сиромахът пред двореца и казал на стражите да попитат царя колко струват две буци злато. Големи като тикви. Алчният цар веднага заповядал да доведат сиромаха. Настанил го на трапезата и наредил на слугите да донесат вкусни яденета и отбрани вина. Когато сиромахът хапнал и пинал, царят нетърпеливо го попитал: кажи сега, добри човече, къде намери буците злато? Аз не съм ги намерил още, царю. Но рекох да те попитам. Ако ги намеря, колко ли биха стрували? Отвърнал хитрецът: разсърдил се царят и прогонил бедняка. А той отишъл
и си прибрал жълтицата, която спечелил от облога.